Броят на убитите и ранените в избухналия на ново конфликт на Горни Карабах между Армения и Азербайджан надвишава 2000. Сред жертвите има и цивилни жени и деца. Има пострадали и журналисти. Ранени са операторът на Тиви Армения и репортер на раменското издание 24 News. Двама журналисти от френския вестник Люмон са попаднали под огъня. Състоянието на единия е много тежко и той е подложен на операция в Степана Керт. А Франция изпрати самолет, за да го транспортира обратно. Президентът на Азербайджан Илхам Алиев почерта, че е дал указание на армията да не употребява сила срещу населението на Армения, но въоръжените му сили продължават да обстрелват мирни села, твърдят от Карабах.